Докъде си оставя обувчетата? Направо ще ги настъпи вратата. Банята светна ли сега? Добре. Хубаво. Тук. Сега пердето там не е добре. Виж, няма да имате време да ги правите даже. Но времената се промениха. 4300. На коя държава е това? Кода ли? 4300, не знам. Мога в интернет да го проверя. Провери го да ми Добре, кажеш. и ще се обадя. Защото ходих, нали аз ти казах, имам един гараж, който е направен на буксонера. В Бреста. И него ходих да показвам. Кога ще го покажа, не знам. И ми трябва да има свободна кола и да дойда да въззема и да отидем. Да. И от тук. Ела от тук сега. Ето от тук погледни така. И той в интернет